хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Така, да минем към видеото. Аз съм Клопи БГ и тук с мен е Go706. Не питайте защо се казва така. Сега, правим ревю на Galaxy Gaming PvP. Някой ми е пратил покана. Да, имаме безплатен файл, обаче аз го имам само за да направя видеото. Така, Warp Enchant. Така, да минем към Warp Enchant. Тук имаме за Enchant. Разбира се, нали знаете. Тук са букшелфовете за по-хубави енчанти. Това е Enchanting Table. Имаме си, нали, Enchanting Table. Наковалня. Ender Chest. И тук пак също. Така, сега отиваме на Warp Food. Ето го. Тук има всякакви животни, т.е. не всякакви, без зайци, защото сме на 1.8.2. Тоест не са добавили зайците. И виждате аз какъв хубав кит имам, тук ще го спечелих. Така, отиваме на Warp PvP Shop. Warp PvP-Shop. Някой ми пише да приема поканата, сигурно това е XXAZ, за да играем CSGO по-късно. И така, това е Warp PvP. Виждате това, и тук има асансьорче и виждате някакъв такава хубето, само че той е неграмотен и е написал хубето вместо шубето. И виждате, тук може да си купим Diamond Set, полшанки и разни други неща. Така, виждате и тези работи. И сега, да, отиваме към Warp селски пазар. Ето го селския пазар, тук има всякакви селски работи. И само да видя нещо. Добре, тук има селяни, разбира се, защото нали селски пазар. Ама готов да, за 23 кол, един емералд. Баси човека, браво на него. Виждате, за 100 можем да си купим емералд и други лопати и такива работи. Сега, има също така и обикновен шоп, само че той не е на Warp, ми пишете наклонена черта шоп. И виждате, може да продавате, т.е. от тук се купуват айтъми, от тук се продават, тук се енчантват и тук пише правила как да т.е. да пазаруваме и да купуваме. В случая, тук се избирате какво искате да си продадете или да купите. Тоест, значи шоп и от тук е същото, само че от тук се купуват. Сега, PvP, наклонна черта PvP, няма да го натискам, защото ще ми изчезнат всички айтъми, аз имам много яки. Пишете и ви дават много супички. Бяхме направили една грешка. Сори. Добре, само да покажа спауна, защото ми дадоха флай. Ето виждате. Ти не можеш, ти не правиш видео. Ето, виждате, това е спауна. И сега ще погледнем нагоре и виждате около спауна какво има. Ето тук има място за строене. Къща виждате някакъв си е направил. Аз не знам какво. И добре. Сега, това е спауна. Сега ще ви покажа и нашия хоум. Съжалявам за звука, ако чуете нещо. Виждате. Също така в този сервер може да се сяда на столовете с десен бутон, обаче трябва да се доближени. И сега, това не е нашия хоум, построен от Go706. Ето виждате около нашия. Добре, IP-то ще го има в описанието. Преди имаше безплатен флай, обаче вече няма. Накараха ме да споделя екран един път, защото помислиха, че съм хакер. Обаче аз сега имам флай, защото правя видео. И да,
Надявам се видеото да ви е харесало и да се абонирате, лайкнете видеото и чао!